Здравейте хора, аз съм Марти. Бони, внимавай! Аре, какво толкова не заболя толкова, може би. Баси... мощня. Аз те гледам и той ме гледа и аз го гледам и другия го гледа. What the fuck? Част от теб... нищо ние не знаем. И... какво говориш? Като ти е казал, че лъжа, сигурно сме те... Ето ги! Ето я теорията, че как са от FNAF 1 или FNAF 0, където се развива това действие. Защото има един вид FNAF 0, но ако искате мога да я цъкам. Ще намеря и ще игра. Аз няма проблем. И така са щупени. Те са се тепали много мощно. Нищо, че двамата вече са препарирани, но това е друг въпрос. Да сме също толкова оплашените като си... какво? Вярно ли? Беше... всичко.